с приключване на матча заради технически нокаут при такава една глуха защита или по-скоро незащита на съперника. Получи 3-4 силни удари в главата Майнер. Успя една минута малко да се съвземе американецът, и да му вдъхнат вероятно и малко самочувствие в ъгъла. Опитва се да бъде по-бърз, малко по-рязък в началните секунди на рунда. Докато въпросът е, че това колко дълго време ще издържи като темпо от него. Още 20 на секунди, може би, в оставащите 2 минути, навярно ще се върнем към добре познатия ни ритъм в двубоя. Много добър удар успя да пласира десен прав в главата. Силен, с цялата мощ на своето тяло. И този път, браво. Чудесна атака, двоен лев прав в главата, завърши с десен прав, изтегли се назад. И ето познатия филм вече. Свърши се с активността на боксера с сините гъщета. Отново добър десен прав в главата, макар че е в много късо разстояние и той не беше така силен, но това, което ми се иска да видя от Пулев, е да се изтегли назад и след това неговия десен прав може да бъде и последния удар на матча. Не се стигна до десния удар сега. Опитва Пулев да движи главата, но сега беше оцелен. Пак навежда главата надолу. Реферът е много добър към американеца. Би трябвало вече да има и официално предупреждение. Добър десен прав, отново изпълнен от Пулев. Чудесна работа. Отново десния прав в действие. Именно това е, което трябва да прави Пулев срещу боксер, който е обратен гард. Той го знае и предварително. Немалка част от подготовката си проведе с Благой Иванов, Тервел Пулев. Именно заради обратния гард.